от не знам колко време. Това е следващия епизод. Не знам как ще се чува, защото съм на вятър. Вече имах и няколко работи апдейтнати, но не са чак толкова много. Реших да почна да апдейтвам моя Air Defense, ето това е някакъв на канал тук. Да, е това. Ето, така. Някакви ми пращат за клон. Така, приемам клонове още. 59 лева съм, имаме. Така, сега събирам за царя, лавират на левел 5. Имаме Air Defense левел 3. Този го обрезвам за левел 4 вече. Че за това. Тук бях в ето склон, линк. Други склони не донейтваха много. И за това се махнах, не за друго. Сега тук ще почвам да сгрефам първо оръжията, след това какво беше името да са. И след това стените. За това ще влече от това. Ще каза, че се връщам в YouTube за това. Да, и прекъсвам първите страници, защото нещо ми се бъгна, както пуснах в начало. За това това беше информативен клип, че започвам начало и до скоро!